С днешната ни специална гостенка не сме пили кафе отдавна и има много за какво да си говорим. Приятно ми е да посрещна на кафе хореографа Галя Христова. Драго ми да те и на мен ми е драго и се ми идва да кажа Галя от балет Сатен и няколко пъти днес го казах. Аз и се спрях. Аз съм и Христова вече, да знаеш. Така че и това не е актуално. Вече ли си? Да, разбрах, че сте се оженили. Аз сега как си? Добре съм, благодаря. Не, как ти е фамилията ми? Кажи, как си, ще ми разказваш много. Не, така само добре съм. Манова и то така вече поне 6-7 години. Значи, представи си от кога не сме се виждали, защото за сватбата не сме говорили, а тя е била прекрасна. Просто не съм говорила тогава за това, защото някак си тогава беше твърде близо до периода, в който исках да се отърва от цялата публичност, нали? Да. Като артист, която съм имала. Защо? Не ти ли липсва сцената? Не ти ли липсва? Аз я имам сцената. Ти имаш, но си зад нея. Да. Сега занимаваш основно като хореограф, ти си ни радвал от сцената толкова време, изявите ти като певица, албум, какво ли не. А сега някакси сякаш въобще не искаш да се покажеш. От сегашната си гледна точка, като човек, който продължава да е свързан с сцената, който продължава да е артист, но на този път е зад кадър, както казваме ние, разбирам, че всъщност през цялото време водещото не ми е било да се покажа аз, да покажа себе си, да покажа това, което аз умея, да творя, да създавам. И това всъщност ми носи удовлетворение. И в тази връзка, продължавайки да го правя, няма какво да ми липсва. Ми сигурно е така, но сега виждаме... Виждаме позабравени неща, да кажа. Но пък много хубави. Аз... Какво ми припомняте? Знаеш ли колко дама не съм гледала този клип? Ми сигурно. Сигурно не си го гледала. Щом дъщеря ти скоро е разбрала още, че ти си имала кариера на... Тя няма да ме познае тук, искам да ти кажа. Човек, сигурно няма да те познае. Да. Но сега продължаваш, нека кажем, като говорим за сцената, ние ще си говорим за мода. Не само с мода, ти продължаваш да занимаваш танци, като хореограф си работиш съвсем много. Хореографът е много активно. Да. Да. И ти е добре да е така. Не ти се иска понякога да се качиш заедно с момичетата, да направиш нещо? Не. Добре. Качвам се на репетиция. В залата. На репетиция, кой го брои? Говорим за сцена, за изява. Виждаме много хубави неща. Да, това са част от шоуата, които ние правим, които направо произвеждаме, защото не можеш да си представиш колко пъти се е случило в една седмица да произведем по 4 шоуа различни. Лятото. Това е много работа. Когато имаме голяма сцена, така че ето това са репетиции, които имаме. Да. Между другото, ние заминаваме след няколко дена на морето и прекарвам там така, прекарвам летата. Да. Командировам целия екип на морето. Доста хора сте, май. Ами много сме, няколко човека, разбира. 25 човека екип сме, да. Добре, при последното ти гостуване, ай да минем на другите ти изяви пак зад сцената, защото ти и там спокойно можеш да се качиш и да демонстрираш това, което правиш, Галя, но при последното ти гостуване си говорихме за мода, за бранда, който създаваш твой, за това, че много обичаш принтовете. Виждам те сега, видях някои неща, продължаваш да ги обичаш. Променя ли се при тях нещо? Ами не се променя. Това е моят бизнес. Така че реално аз го разглеждам и работя като такъв с всичките му правила, бизнес правила, които могат да проистекат. Така че просто ние работим, ние следваме пъти, който сме поели и в тая връзка просто развивам уменията си такива, каквито ги работя във фирмата за производство на дрехи. А самите принтове, какво е модерно сега при тях? Какво се търси, какво се харесва? Ако говорим за бански, в бански искаш да говорим в момента? Банските са малко, ще видим. Може и не само за каквото решиш. Или са различни нещата. При банските са търсят едни неща, като принтове. Да, ще ти кажа какво ме очуди мен вече трети сезон летен. Ние правим много цели бански. И като цяло много хората харесват централизирани изображения. Да. Някакво централизирано, не просто някакъв шарка. Да, хаотично. Да, харесват такъв тип. Но това, което всъщност нас ни изненадва и вече можем да го кажем с смело сърце, защото трети сезон наблюдаваме тази тенденция. Нашите бестселери от целите бански са черните бански. На черна основа, централизирано. Добре, дай да ти така и сега започна за банските да ми разказваш, да отидем. Аз мислих, че си виждаме отделно момичета, те са застанали заедно, добре. Аз как да застана така, че да... Където, както
решиш, че е добре. Целите бански. Така, това е нашата серия с фламинго, която Фламинго Мания има тази година. Гледам, че насякъде по всички витрини също. Явно така сме повлияни от това всички брандове. Да, така е. Да. И изключително добре се приема и много е успешна като серия, така визуализирана. Моля да се завъртиш, защото и отзад има елемент, който ми се иска да, да видим. Това е, между другото, нашия запазен знак. Начинът, по който правят принтовете, всички цели бански, през средата ги разполовявам и се приема изключително, пак казвам, добре. Ето това, което искам да кажа, е, че черният ни бански, цял бански, е по-голям бестселър от белия, който за мен така ли, е изненада. Обичам бяло. Аз и черно обичам, всъщност, но при банските бялото някак си много хубаво стои. Защо предпочитате черно? Да, и според мен е чудесно, особено когато имаш тен и като цяло носи някаква свежест. Аз лично също предпочитам на светла основа и на цветна. Но това забелязвам вече трета година. Няма тук двете черно и бяло да ви видим заедно. А и без това знам, че момичетата ще сменят. След това ще видим ще направим и различни неща. Ето ги. Линията, която следваме, е да правим цели сетове с едно изображение, които хората могат да си ги комбинират по начин, по който на тях им харесва. Да. Ако искаш, можеш да ходиш с роката с фламинго над маския, ако пък искаш вечерта с, нали, с някакви чели, ако искаш повече, да, сега видях, че и роката е с фламинго. Да, роката с фламинго, затова така съм ги показала. Да, и можеш да избереш, ако искаш дълга, можеш да избереш, ако искаш къс вариант. Ето момичето е с мъжерото, роките с които сме, с дълг гръб. Пак се завъртете, защото и отзад има това разделяне, което казваш ти. Ето виждаме в дългата рокля. Това аз много обичам този похват, чисто графичен. И го използвам много. Смятам, че пропорционално тялото така изглежда добре. Казвай кой да преобличаме, докато говорим, за да може могат момичетата да се... Ами направо, ако искаш всички да ги преобличем. Еми добре, а, нека се... може да продължаваме да си говорим, може да отидем, ако искаш и на паравана с... Ами да, и там имаме, така че можеш да докато момичетата се преобличат. Цели бански, аз мога да ви покажа, тук съм... направила една маса с половинки сетове. Много актуално, в момента бих казала, че е страшно актуално ластици, принтирани ластици. Така че мъчим се да се движим в модата, с крака в модата и също така спрямо търсенията. И много голяма част от нашите половинки бански са с ластици и на долнищата. Ето, тук мога въобще да покажа и на горнищата. Знаеш, че ми прави впечатление, че са много модерни. Напоследък не само банските. Не само банските, те са като цяло много тренди в момента. Но тук и с принт. Чакайте. Много хубаве солничета, да. Това ми се е чудесно. Да. И за зрителите. Да. Те пък залегнаха всички. Ако някой дойде да помогне, би било чудесно. Ако не го бутате толкова паравана, ще е добре. Но ако го бутнете, отново също ще е добре. Но искам да ви кажа, че беше прекрасно, момичета. Да, така е. А тук виждаме, че всички сме направили този вариант. Това е вариант, който можеш по-спортно без тия да се носи. Чакай се. Баски. Аз обичам нищо да му бъча. Ето така, можеш да го сложиш. И ето, както тук е показано в този сет, върви към банските, вървят връзки или ластици, които може да си ги сложиш за по-малък отпечатък. Това е... Това също, ето го, ако го махнем. И то ластичен показвам. Нали? Ластичен. Ето го. В същия вид, в който е зелен. Този ластик чудесно, мога да си го сложа, ако реша да си го махна и на косата. Може да си го сложиш, ако искаш тук асиметрично. Ние сме предоставили визия, в която този бански си върви така с спортното бюстие. И отгоре е риза, разкопчана, която е всъщност с този ластик пред кръста и си много комбинирано добре. Ти така или иначе измислиш, както казахме, и връхна част върху банските? Между другото, което като наблюдение имам, дългите рокли, към тази рокля също има бански, който аз съм забравила. Исках да кажа, че много се носят рокли дълги през лятото. Да. Което е страхотно. Аз много харесвам тази обичам, мода. Много е женствена. Дълги, които са широки, влачат се. Аз лично препоръчвам всички дълги рокли да се носят с тази обувки. Не харесвам модата с топчета и дълга рокля. И аз така препоръчвам. За актуална. Ето ги момичетата ни отново. Давайте, излизайте, момичета. Вече нека падат паравани и нека пада всичко. Така, ето пак наблюдаваме с един и същи принт предложения за през деня с бански за плажа и също така по по-градски условия. Да.
Да, може се. То всъщност всичко зависи с това с какви обувки ще ги комбинираш. Тези двете и там. Ми, да. Тук... да. И ето пак ви казвам, че този също бански с черния е един от най-търсените ми баски. Отново черно? Да. Виждаш ли хората обичат черно? Какво да правим? Ами знаеш ли какво го отдавам аз? Отдавам го на това, че първо верно, че има страшно търсене на цели бански. Модата на целите бански в момента е в страшен пик. Но така според мен има нещо психологически, че хората, които избират цели бански, не обичат крият да показват, нещо, крият нещо. И решават, че черното още по-ще скри. И според мен това е всъщност. Но няма лошо, защото той пък не е съвсем черен. Той изобщо не е скучен. Да, не. Има предвид на черна основа, да. Той е ефектен и готин. Те също са на черна основа. Погледни го колко цвят има и колко е. Това, което искам да привлека вниманието, между другото, е нещо, което аз много силно вярвам в него и го използвам, е обувките, с които се носят нещата. Една рокля може да изглежда по много различни начини. На кецове, на кубинки, както аз съм облякала. Ето тя пък на чехли е сложила и с токчета за вечерно предложение. Да. Така че реално по-скоро хората трябва да се смели в избора си на нещо, което им харесва, да не го съобразяват къде ще го нося. Може да го носиш навсякъде, да по-голяма част от нещата, които се предлагат. Нали? Не говорим за откутюрмота, изнята са много специфична. Но всъщност избора на обувки прави продукта подходящ за дадено место, за даден част на деня. Много функционален. Да. А тук виждаме обаче и някои по-различни. Това е между другото, моят любим цял бански е този модел, защото този ни е нов, може би, и за това. Да. Те са, другите, които видяхме, нека кажем, бяха без презрамки повечето цели бански, които показах. Да. И тук вече е малко по-различен. Нека да го покажа. Добре. Ако искаш, може да облечем някой от момичетата. Ами може да някой от момичетата, което... Добре. По-лесно ще се... Което решиш да е един направим. Баските, а някой от момичетата. Ето, облечи този. Да. А другия добре. Ще го облече. Ето. Да. А този иска само обаче не е този с тази изрязана част, тъй като казахме, че хората, нали, целият бански скрива малко така, този е по-екстравагантен, но също има, това не вталява ли, не дава ли оптическа измама, че човек е по-слаб в талията, по... Да, би могло да вталява. Да. Разбира се, би могло и да показва, ако имаш сега. Е, сега то трябва и да притениш, разбира се, че си много над... Всеки избира нещата, които съответстват на неговата физика, така че ние по-следователно го правим. Всеки знае за себе си, вижда се в много модели и знае кое му стои добре и кое не. Затова гледаме да предложим максимално много. Все пак има ли нещо, което препоръчваш за прикриване на някакъв дефект? Нещо? Да. Бански е нещо, което много внимаваме. Цял бански, да изглежда добре. Цял бански без да е изрязан. Те този тип, който е без прозрачен. Между другото, също ето е много... Не е ли такъв, да, ето този виждаме. Тук е. Само искам да ви кажа, този бански стои страхотно и на голям бюст, пищен, и на не толкова голям, по-малък бюст. Да. Този, който е без презент, този и равен тип горе. Деколте, да. Равното деколте. Когато има извито деколте и равни презентки, понякога ето, има тук, специфика, ето, която тук. Да. Ето тук исках да покажем гърба всъщност на този бански. Да, е коса. Да. Който, ето отново използваме този. Да, чакайте, че тук етикети има, излете ни. Ето. Пак има детал, който разполовява задните части и така смятам пропорцията за по-добра. Да. И е секси, е хубаво и с този гръб интересен. Да, той бански си е газария, защото ако трябва да се печеш с него, може да станеш целият на... Всички бански са си газария. Според мен целите бански трябва да се използват в края на почивката, когато вече си натрупал пен. Точно и, и няма толкова рязка граница, когато да се надеш. Да пиеш коктейл някъде, времето край плажа. Времето не е толкова, също така, ако не е толкова слънчево. Излез да погледнем и по-скоро да се покажеш, а не да се печеш. Така, ето тук по същият начин. Да. За рамките цветните, които се кореспондират с червените акценти. И гърба. И гърба ли е така? Да, искаме да покажем гърба. Да, ето го гърба. Еми, чудно. Набелязах си. Сега, колеги, предлагам да пуснете една реклама, аз да вляза да премеря един бански. Искаш с теб заедно. Може да е един половин. Да, разлика, ти можеш да покажеш, аз само ще го премеря. Не мисля така, но... Давайте тая реклама, че нямам търпение да меря. Какво не искате? С Галя си говорим днес, след като говорихме за мода, видяхме мода, избрахме си бански, мерихме по време на рекламата. Аз съм се спряла вече на нещо, но
така и така, ти? Докато мерехме, те гледам в каква прекрасна форма си. Кажи какво правиш. Вече не си активно на сцена, каза и че не искаш да бъдеш. Какво правиш? Аз тренирам с момичетата в залата. Първо, нека започнем от там. Репетирам. Репетирам с тях. Второ, тренирам. Обичам да ходя на фитнес, да правя някакви упражнения. Сериозна вкъщи. Ли си? Сериозна съм, да. Сериозна съм. Това ми остава удоволствие. Така разтоварвам, така се зареждам с енергия. И всъщност, знаеш ли много странното нещо? Има един кинез, една терапевт, с който работя жена, Галя. Когато бях спряла, имах проблеми, операции, имах тежка неврологична операция, аз имам. И... А от танците някаква травма ли? Комбинирано, генетично, от танците, да. Травми, имам катастрофа, която също се отразява и на врата, така че... То се набира диски тези неща. Хубаво се подредих, 8 часа операция. Боже, просто... преди колко време? Ами преди 3 години. Ето, този белето тъп ми е от тази операция. Му сменени два диска и още един, който трябва да се сменя. Добре, това наистина е много сериозно. Никой не може да предположи човек и ми казваш, че и не спираш да тренираш с момичетата. Това не те ли огранича? Не трябваше ли да... Съобразявам движенията, които аз лично да правя. Можеш всичко, да. Не мога всичко. Не мога да хаотично да движа врата си, защото това амортизира този диск, който ми е за смяна в момента съвсем. А ще го сменяш ли? Ами, не съм в състояние да направя отново такава операция. Беше много тежко, много тежко беше възстановяването. Но това, което исках е да ти кажа, че спорта, който практикувам сега, той е в помощ на моите проблеми. И поради тази причина много съветвам хората, които имат подобни проблеми като мен, да тренират, да си вземат за инструктори хора кинезотерапевти. Ти затова ми кажеш, че работиш с кинезотерапевти. Да, на момче работи и при една жена ходя на масажи, които по този начин също ме поддържат. Тя ти казва какво е добре да правиш. Те се образяват точно така и укрепват мускулатурата там, където ти имаш физическа нужда, за да бъдеш здрав, а не само красив и слаб. А масажи какво? Това са просто масажи, глезиш се, защото обичаш като повечето нас. Така, едното, масажи, да, едното са масажи, но пак те примерно подобряват еластичността на тъканите, на там на определени места. И лечебни масажи, не просто. Точно така, да, особено когато си в условия на криза някаква, те имат съвсем друга цел, но също и фитнеса би могъл да има такава цел, да поддържа физиката, да те държи здрав и да подпомага да се чувстваш по-добре, въпреки травмите, които имаш. Никога не бих предположила, Галя, че си минал през такава тежка операция. Само искам да ти кажа, аз последните години имам 5 месеца операции, пълни опойки, които са здравето ми. Слава Богу, че хирургията вече, медицината е толкова напреднала, че нямам белезина и такива много видими, че щях да бъда просто като Франкенштайн. Така че... Добре, това трябва да е вече нещо. Аз предполагам, ти си... Танците за теб са на професионално ниво, не просто танцуваш. И предположих, така го казах, стреляйки в тъмното, че са травми от танците. Не знаех за катастрофата. Тежка катастрофа ли е била? Не е била тежка, но тя така ли иначе има последствия, да, очевидно. Защото по тези къмшични удари, които получаваш, дори при така видимо... Това е, да го кажем за хората, които... Не, това е много важно. Понякога хората, гледайки новините, чувайки някаква катастрофа, случва се инцидент, лек инцидент, нали, не говоря за тежките в никакъв случай, си казват, ох, слава Богу, но всъщност голяма част от тези леки инциденти имат тежки последствия в бъдеще. Ти така знаеш, че трябва че да сме приятелка? Много внимателни. Аз имам изключителна истерия на пътя, страх, невроза имам, разбираш ли? По-добре да сме така, отколкото обратното. Имам приятелка Боби, сега като казваш това, и много хора могат да не си дават сметка, беше минала през такава катастрофа, която къмшича. Но точно, да. Не говорим за тежка катастрофа с някакви травми, сериозни. Да. Години наред не знаеше, имаше сериозни проблеми и с главоболие, и с трудно движене на... Вече съм забравила какво беше, докато не откриха, че вследствие на този къмшичен удар, който така е имала. Да, виж, че въобще по филмите навсякъде, където виждаме такъв подобен тип инциденти, веднага им слагат шини, точно, да ги обездвижат, да. И в легнал което, положение. Което, ако не знае човек, си откарва така, задълбочава травмата. Но идеята е, че трябва да сме внимателни и дори леките наглед инциденти, пак казвам, могат да имат тежки последствия. Но ти, освен спорта, освен това, което сега ми разкриеш и което не знаех за теб, храненето е религия. Ти си много отговорна. Да. Ти казваш така, храненето е религия за мен. Ти си много отговорна по отношение на грижата за, първо, за тялото. Аз имам изключителния късмет да харесвам нещата, които са здравословни. Аз
така, заложено ми е генетично. Аз не обичам храната, която е вредна. Не обичам пакетирана храна. Не харесвам мазна храна, тежка. Газирано и сладко? Газирано. Да, не мога никога да ме видиш да пия газирано или пък някаква напитка подсладена. Не защото толкова се съобразявам. Просто защото не ми харесва. Обичам сладко, но харесвам пак тъмен шоколад, черния шоколад, по-качествени десерти с по-качествени продукти. Наистина, просто с времето, може би в началото, то се възпитава вкуса, може би в началото да съм се напъвала това да се случва, но в последствие, аз казвам, то тялото не е глупаво, то си избира хубавото и само знае как се чувства по-добре. И когато му даваш хубава енергия, когато му даваш качествена храна, когато му даваш... А какво, кажи ми горе-долу какво едеш? Едно дневно меню, предполагам, че е различно, разбира се, но на какво наблягаш? Ами, като цяло, аз имам нужда... Е, сега говорихме за бански, трябва да дадем някакви такива съвети на хората, как и да се погрижат, защото само дрехата не може да прикрие. Трябва всичко въглехидрати, трябва да е отношение. Въглехидрати ям до обяд, и то добри въглехидрати, бавни въглехидрати. Не ям консервирана храна никаква. Ям вечерно време, ям месо, протеини, зеленчуци, това консумирам. И смятам, че твърдо вярвам, че вечерно време начинът, по който обработваме въглехидратите, не е добър нито за визията ни, нито за здравето ни. Така че лично за себе си аз го практикувам и на всички хора, които са ми близки, които искат моето мнение, им го казвам и твърдо вярвам в това нещо. Може да... Не знам дали звучи драстично или не, защото аз смятам, че това е правилно, но някой с друго възприятие към храната може да му звучи драстично. Примерно, моето дете вечер не даде хляб. Да. Вечерно време в нас не се яде хляб. И така сме възпитани. Възпитаването е така сме възпитани, такива са ни нуждите. На нея няма и да и се яде, защото така свиква, така пораства. И другото, което много вярвам, е, че едейки правилната храна, примерно с майка ми имахме наскоро така полемика, спор не бих казал, но полемика, относно закусването. Примерно тя закусва някакво филини намазани с нещо. И така, като обем, нали, е по-голямо, това и като така за окото изглежда. Аз, примерно, овесени ядки с мляко, с какаови зърна, с ленино семе вътре, с примерно голджи беричи и всякакъв тип енергизиращи продукти. Знам отношението на повечето хора към новата тип храна, но на мен това ми харесва и на мен това ми носи нужната енергия, защото аз, когато изляза, отивам, оставам детето на училище, отивам да тренирам. И само ще кажа, че по този начин, когато се храня, енергията, която получаваме, много по-голяма от тази, която получавам, ако изявам една филия бял хляб с нещо си. И ям хляб, но ям пълнозърен хляб. Добре, кажи ми за тая прекрасна кожа. Имам редакторката ми, която е лъснала май в момента. Не, тя може да е лъснала, но е здрава и видимо. Аз съм до теб и понеже редакторката, която е говорила с теб, ми е написала, че почти не се гримираш, аз съм до теб и го виждам, че е така. Ако зрителя се заблуждава и не знае какво вижда през екран, факт е, че ти си с прекрасна кожа. Какво правиш като жена? Какви грижи полагаш за себе си? Ами, полагам грижи за кожата си, защото по принцип имам дерматит, имам проблемно чувствителна кожа. И, например, аз ако не си намажа кожата, ми става налише. Да. Така че определено хидратирам. Продукти, За съжаление, не мога да използвам никакви по-агресивни съставки, защото се изривам. Винаги, когато опитам някакъв крем против бръчки и нещо по-така интензивно като грижа. Чакай, няма да те пусна, защото това ме интересува много. Ще останеш да запишеме мъничко. За Карина нищо не си ми разказала, за прекрасната островна сватба, а зрителите ще видят скоро продължението на разговора ни. Няма да те пусна. Чао, до утре в 9:30.